Добър вечер на всички. Това е предфиналния епизод или финалния. Колко остават, бе? 5, 6, 7 дена. 7 дена макс, 6-7 дена остават до състезанието. Положението е... Между другото, още ме е странно, че не съм притеснен, защото аз принцип съм бая притеснителен. Очаква вече да ме е скосил корема, но още не ме е. Които сами развиват двойна притеснителност и ме е страх, че ще ме фане след на състезанието. Дано не стане. Какво да кажа? Разширя тази тема. Как така? Разкажи колко си е притеснителен реално. Не ми се говоря за моите песни. Сета! Какво бе? Надявам се състезанието да мине добре. Подготовката мина много добре. Значи аз съм мега Аз съм мега Как се казва това нече, бе? Удовлетворен. Аз съм мега удовлетворен от подготовката, защото сега като ми е първа, аз нямах никакви очаквания, по принцип имам чувство, че заради това мина толкова добре, но реално толкова много не сме натискали никога. Беше много интересно, със сигурност е по-готин да знаеш, че на майка ти нищо не казах. Сигурно е по-готин да тренираш, като знаеш, че има състезания. По-надъхан бях със сигурност. Трябва да запавикам със сигурност. Това дет видяхте, или ще видите, бяха двете тренировки тази седмица, последните тежки преди състезанието. Направихме 495 тотал на 8-9 арпи, според мен има поне още 10-15 кила. Не знам, тази тяга според мен не беше за над 8 арпи, вие ще я видите. 202,5 тяга на поне, чая почна с клек. Клека първо 172 ме затиснаха, защото се лаках малко, напълних гащите, ме фана страх. И те просто едно, че не се сетъпнаха като хората, друго, че ме фана страх и ги пуснах от земята. Ама 170 беха много леки. Значи според мен можех поне 175 в този ден, ако не ме беше страх. И тук ми идва втора въпрос, дали ще ме фане същия страх на състезанието или се надъхам. От това зависи мега много. Ако клека ми тръгне добре, състезанието ще мине добре. Ако клека тръгне зле, мамата си бе. Седна дума. Ама да, 170 клек, после имах лежанка. Лежанката беше 122,5. Малко беше questionable. Газа ми се дигна леко и главата тръгна да си дигам, което е много странно за мен, защото до сега не ми се беше случвало. Последните две тренировки си дигам главата. Така че 122,5 е под въпрос дали ще се пробвам на състезанието. Въпреки че според мен ги мога и ако е хубав ден ще мога даже и 125. Нали? Значи лежанката е единствено движение, дето не ми е мръднал толкова много, откъде сме почнали работа. Ама просто аз имах силна лежанка и преди това. Да, реално като почнахме работа само преди вече година и 3-4 месеца, имах 360 тотал. Каквото, това е нищо. Не, разликата е. Да, имах 360 тотал, като не съм имал никакъв опит преди това с пауърлифтинг, после си ходех на фитнес за кеф. Не съм тренирал крака, защото ме беше страх, защото имам проблеми с капачката. Ме беше страх да не ми фъркне коляното. Иначе от 105 PR на клек вдигнахме до 170, което това ти е 65 кила. Лежанката си ми беше 115-120, там почти не е мръднала, ама там беше без пауза, на смърт грозна лежанка и без да правя клик преди това. И тягата ми беше 140 или 145, в момента ми е 202,5, според мен лично мога поне 210 на състезанието, което хваща 60 на кила на лифт. Бе горе-долу 140-150 кила сме кашили за година и 4 месеца само, като съм свалил на 10 кила по-ниско лично теглозна в момента от тогава, който си е прогрес. И повечето хора биха се радвали на това, мен грам не ме е кеф. И аз съм нагъл и сега те повечето хора биха си казали, да, ще на състезание, нали, примерно минаваме нека страх. Това е достатъчен уи за тех, отиш на състезание, ама да, ама за мен не е примерно. И аз ако на това състезание и нищо не направя, най-много ще се депресирам тежко и ще приключи кариерата до тук. То просто не да. Да, за това състезание вървим за поне топ 5. Минимум. Даже топ 3. Борба яка. Ако си мисля, между другото, ако ме дисквалифицират, няма да има последващ клип. Сигурно си стара профилите. Ама да, надявам се да излезе нещо от това състезание. Между другото, в момента странното, което е, в момента ми е повече притеснено за страничните работи, защото аз по принцип съм много притеснителен човек и в момента съм, в смисъл, уверен съм в себе си, което е много странно и наистина си мисля, се представя добре, ама ме е страх за тези страничните работи. Страх ме е с хората да си говоря, страх ме е как ще трябва да се редуваме на редичка, за да влизам на кантар и никой ще ме чака да излезе или вътре ще ме питат нещо. И аз като ми просто състезание и пълно чичо има, ако не ми каже дума по дума какво кажа, ще се объркам. Първо те ще ме чака да дам никакъв лист, аз не мога го дам. Ще ме фане са клип от това. Най-много ме е страх за склад рака. Значи аз никога не съм пипал такова оборудване и ме е мега много страх. Защото си мисля, че аз няма да мога да си дигна. Абе, нали там е една ръчка, да си дигате, да си нагласяте височината на склад рака. Това е ужасно, мале, това мен ще ми е най-голямото притеснение. Да, и мен това ми е мега притеснено, защото не знам дали ще има някакви пичове от спотерите, пълно де, че го дигат и аз ще им кажа, дигнете го, еди коя си дупка. Или трябва сам да си го дигам и да седат да ме гледат 10 човека, как като някаква маймуна се опитвам да...
един склад рак. А да, в момента ме повече страх за това. И се надявам така си остане и да не дойде някакво притеснение по време на състезанието и чичове му дано надъха. Само между другото, каква беше идеята на този канал и на тия клипове? Идеята беше и като цяло иска да си имам по-редовно в този канал, за да може да се види, защото има много канали и в България има много канали, дето реално са на вече изградени спортисти, примерно за емо, трябва с първо дика едно толкова. Мисля, има тегави трибойци и не само трибойци и фитнес инфлуенсъри, дето вече са нацепени, нали, големи, това знаят всичко. И на мен идеята ми беше почна този канал, просто защото аз съм новобранец, още бих казал, съм новобранец, не се сметам за състезател, защото аз нямам и година и 5 месеца опит, който според мен е много малко още, да тръгна да ви обяснявам някакви съвети и неща. И затова си исках да е по-нишо в този канал, просто исках да видите нюби по интервю се едно. Да се види реално как се получва, да ми видите грешките, да ми видите прогреса, да мога ви кажа къде съм бъркал, къде не бъркам в момента. Защото реално аз буквално за тия 5-6 месеца, дет не съм снимал, аз дърпнах зверски много. Ние само преди 6 месеца не можехме да мръднем 140 тяга от земята, в момента 200 не ги усещам в ръцете. И това е буквално заради една тъпа грешка, че се дигах тъпия таз, че се дигах просто таза и дърпах на кръст. Аз не си ползвах краката и секунда, в която се научих как да си ползвам краката и таза по време на тягата, тя ми скочи 60 кила. И според мен няма още какво да уча на клека, особено защото по принцип клека трябва да ми е едно от силните движения, то ми изостава според мен. Начинът, по който си усещам тялото на тягата, няма нищо общо с това, как си усещам тялото по време на клека. В смисъл, клека ми още е много чуждо движение. Аз имам чувство, че всеки път правя по различен начин този клек. Та реално нищо от това не ви снимах, дето исках, поради една или друга причина. Как го направи? Изгоря го отвътре ли бе? Микровълновата изгоря това отвътре. Опитах се да си го стопля просто. И между другото, искам да си кажа, че който ви казва, нали, не си слага очаквания, не си слага и това, тренирай с кеф, според мен това е най-големата глупост. Искрено съжалявам за всичките, искрено съжалявам, че му го чуя ненга това. Според мен, ако човек не си слага някакъв прешър или страх, не става нещата просто. Ако просто си кажете, днес ще да тази тренировка, нали, каквото дойде ще дам всичко от себе си, не е така. Според мен трябва да си слагате числа постоянно. Трябва да си кажа 170, ако не ги направя съм путка и те си станат. Значи аз преди 6 месеца, да ще трябва да го намеря това, преди 4-5-6 месеца си бех казал до април 200 тяга, 140 лежанка и 180 клек и съм под 5-10 кг оф на това, да съм си казал преди месеци. И това е просто, защото съм си го сложил в главата. Сега някой ще каже, да бе, Матилко, не го бе сложил, може да сложиш още 20 кг на това. Не, нямаше. И сега единственото нещо, дето идва като проблем е, че мен не ми е кеф от това. И аз не мога да разбера, защото не ми е кеф. И имам чувство, че защото хитвам пиари, буквално всяка седмица аз хитвам пиари. И ме е сета вече. В смисъл аз буквално не усетих, буквално усетих кога от 140 тяга отидох на 200 и ми е сета. Буквално не го, в смисъл не е теже за мен, направо ме е срам. Като ида отдалече и видя, че са 4-5 плейта и мен ме е срам, все едно ми е малко вече, а това е мега много. Козунак ли ще си реш? Майка ми, приятелката са против, както винаги. Майка ми е направила бухча и козунак, приятелката ми прави бургери и не чизкейк, какво беше това? Бананов кейк. Всичко е точно. Ще стане, ще се получи това състезание. Ама да, нещо, дето мога да кажа със сигурност на хората е, че наистина колкото по-рано се запишете на състезание, толкова по-добре. Това поне мога да го потвърда. И сега тук ще си противореча, ама според мен за вас, за остатъка от хората, наистина не е окей да си слагате толкова прешър. Защото не е хубаво, ама аз съм се свикнал. На мен си ми е хубаво, в смисъл, защото мен нищо друго не ме чепка, освен аз самия и трябва да се дочепкам. Примерно, като ми каже, че не ми става лифта, аз трябва да си го кажа още 5 пъти да ми стане още по-гадно, за да мога да го фиксна. Иначе като ми каже добре ти е и аз после 3 тренировки ги усирам. Трябва някой да ме псува, иначе не става. Ама да, това 100% не е... Да, не е healthy relationship с себе си. Така че не го препоръчвам на никой, но ви препоръчвам да ходите на състезания, препоръчвам ви да... Нищо не ви препоръчвам. И си вземете качествен треньор, пак ще го кажа. Нали го толкова знам. Ако нямате качествени хора за себе. Кой ги мога да сериозно тия неща, бе, човек. Ама да, изключи ми се диктофон. Да, със сигурност нещо, дето най-много ми е помогнало беше емо. Ама да, сега по-сериозно наистина. Единственото нещо, дето ви трябва за този спорт да успеете добър треньор според мен и да го искате достатъчно. Така това ще е от този клип, защото вече не знам какво дрънкам. Ама сега да го съм арайзнал, има една седмица за състезанието. Надъхна съм. Малко притеснен. В категория съм. И това е. Докато излезе този клип, между другото трябва да излезе... това лъчо ли го? Излезе. Между другото, докато излезе този клип, трябва да излезе Instagram страницата и уебсайта на дрехите. Може да ги видите. Това ще от този клип, ще се видиме... Значи, или ще ви снимам направо състезанието, или още едно клипче ще вмъкна преди това, но ме съмнявам. Така че по-скоро ще ви снимам състезанието. И ако не излезе клип от състезанието, най-вероятно съм се лакал тежко и си изтрей канала. Чао!